И съм ученичка от 8 село Александър Сергеевич Пушкин и ще ви прочита отказ от магиосната зима. Мумин трол отиде до плътната врата и се опита да я бутне. Стори му се, че мъничко подаде. Копче здраво лапките си в пода и начисна със всички сили. Бавно-бавно вратата взе да се отваря, като избутваше снежната грамада през себе си. Мумин трол не се отказа, докато вратата не зейна широко към нощта. Вятърът наху право в салона. Издуха праха от чело на полилея и направи една обиколка из пепелта в печката. После повдигна лекичко лъскавите картинки, залепени по стените. Една от тях се откъсна и излетя навън. Миризмата на нощ и борова гора изпълни стаята и Мумин трол си помисли. Това е добре, семейството трябва от време на време да се проветрява.